скъпи приятели на Сираков ТВ. Това е кон кобила Албена. Това е най-атрактивната кобила, защото в момента има и малко конче, което седи отпред и чака да каже: мамо, ела тук бързо, ще ги станем на финала. Да, смеете се, публиката, лесно е вас, но кобилата ще направи, разбираш, прекрасни опити. Погледнете каква силна, мощна, нервна кобила заради кончето, но трябва да направи... Кончето я вика и тя трябва да тръгне. Скъпи приятели на Сираков ТВ, показвам ви кобила Албена. Това е една от най-хубавите кобили, които съм снимал и които ще ги покажа в YouTube на Сираков ТВ. Самата кобила има своя конче, което ще обърна камерата и ще трябва да го заснема. И него, ето го, кончето чака своята майка. Виждате самото конче. Той не е впрегнато, той чака майка си да отиде на финала. И ако тя стегне на финала, може би ще почне кончето да бозае. И затова... Успокой я малко, бе, успокой кобилата. Не насилвай. Дори да не стигне на финала, тя е тракция тук днес. Или какво да кажем? Майка, която дой, разбираш, току-що родила малко конче, и дай да впрегнем сега да извадим душата. Докъде стигне до там? Еми, даже тук не трябваше да довежда тази кобила, но все пак довели се просто. Времето почти изтича. Остава много малко време, но кобила Албена е разпрегната, отива да на... Това беше най-интересният клип, който съм снимал от Сираков ТВ. Ще го качим до вечера в Сираков ТВ в YouTube и цялата публика може да го гледа. Аплодисменти за кобила Албена. Thank you.